душите, частите на това творение, за да може, изпитвайки опитностите, които всяка частица ще мине, в даден момент това огледало да се възстанови, да се изчисти и Творецът да види себе си в развитие през всичките части, които са се отделили от него. Всеки един от нас, всеки един от вас стоящ тук е една такава частица, огледало, парче от огледалото на Бога, създал този свят като свое отражение. Идеята е да го осъзнаем, че сме такива, да изчистим парченцето, защото те са мръсни, мазни, въобще изпоцапани всякакви. Трябва да изчистим себе си, трябва да изчистим огледалото и да започнем да се събираме. В момента, и това е, което Виделей и Асен правят с много голям успех, душите, които имат обща мисия, обща задача и са готови за действие, трябва да се срещнат, да се разберат, да се познаят и да видят, изразявайки това, което са, без да пречат на другия, да работят заедно в една и съща посока, за да може силата на общото и огледалото на Бога да се вече оформи. И точно тук е голяма отговорността на всички, които се опитват да са духовно активни, учейки хората, пишейки книги, водейки такива лекции, защото обикновено има едно такова еготично, как да кажа, нотка. Вие слушайте мен, но не е за слушане. Освен това, това място, това събитие е моето. Вие няма да ходите там, защото аз съм си го закрил. И така голяма. Аз с голямо смирение се опитвам да говоря, не толкова за да изявя себе си, точно тази нужда от единение на всички знаещи е изключително важна. Този пак се връщам. Форум за единение на българите. Световното сърце на България трябва да е винаги форум. Всеки един от нас трябва да го носи. Защото ако хората, които там ги поливаме на голия остров, поливачите се разминават в това, което вършат, какво ще стане? Това отклонение, извинявам се за него, но беше много важно. Защото моята цел е, ето и темата за богомилството започва пак с това. В днешно време тя стана модна, защото хората търсят корените си, търсят силата да изтърпят момента днес и не знаят как да подготвят момента утре. Ние сега ще направим медитацията, но практически, как да го кажа, има точно този тип недозряло учителство, защото учителите, които бяха пратени на човечеството в човешки тела, преди 4-5 години последните учители от началното училище на училището за специални ангели, наречено Земя, той като те вил за гениални същества. Аз така съм сигурен. Защото ние сме всички непослушни, всички сме разрушители в някакъв смисъл, носим енергията на Бог Шива, специално българите. И е много трудно да бъдем заедно. И всъщност това, което сега по света се разгъва, е точно енергията на негативното, което се опитва последно да излезе. Връщам се към, извинявам се за отклонението, но твърде много неща са заказвани и се опитам да ги събера, но и да ги подредя. Някой път не се успя.